Добър ден, уважаеми госпожи, госпожици и господа. Добре дошли под купола на Българския национален цирк София. Аз съм Драгомир Драганов. До мен е собственика и директор на Българския национален цирк София, господин Силвестър Лолов. Имаме изключителното удоволствие и високата чест да ви приветстваме с добре дошли на първата официална среща с медиите, посветена на предстоящите грандиозни спектакли. 120 години българско цирково изкуство. Едно събитие без аналог, което ще остане завинаги в историята на любимото на милиони българи цирково изкуство. Под патронажа на Министерството на културата и Столична община на 16, 17 и 18 декември 2016 година ще се състоят общо 5 гала представления, в които ще се включат звездите на българския цирк, пръснати по широкия свят, и специалните ни гости, които ще дойдат и ще покажат своето изкуство за първи път на български цирков манеж. Освен господин Силвестър Лолов и мен, зад организацията на тези грандиозни спектакли стои новосъздадената Асоциация за развитие на пътуващите циркове в България. Щастливи сме, че най-големите циркове – Колозеум, Ориент, Феникс – си подадоха ръка и на нашият манеж ще видим и техните собственици и директори, в ролята на артисти, разбира се, с най-доброто от програмите на пътуващите циркове у нас. През 2017 година, която откриваме с тези гала спектакли, Асоциацията на пътуващите циркове, подкрепена от фундацията на госпожа Маринела Арабаджиева, ще открие паметник на основателя на българското цирково изкуство Петър Панайотов. Ще бъде издадена историята на българския цирк, написана от Йордан Демирев. Ще бъде открита изложба от моята лична колекция от циркови плакати, програми, рекламни листовки в основното фоайе на Националната библиотека Свети Свети Кирил и Методи. Но сега, онова, което всъщност ще предизвика интереса, струва ми се на хилядите почитатели на цирковото изкуство. Спектаклите без аналог в най-новата история на българския цирк. Специални гости. Енчо Керязов, най-прочутият български цирков артист с днешна дата. Единственият българин, носител на наградата Сребърен клоун от Световния цирков фестивал в Монте-Карло за солистичен номер. Зоре Еспания, дъщеря на трагично загиналата Деси Кихайова, един от най-красивите ангели на българския цирк, внучка на цирковата легенда Георги Кихайов, за първи път на български цирков манеж. За първи път на български цирков манеж, правнукът на сеньорът на цирковото изкуство Лазар Добрич, Кристофър Добрич и неговата трупа. 15-годишният Кристофър се вълнува и споделя, че това събитие е най-важното събитие в неговата кариера до сега. Той идва твърде рядко в България, живее с майка си в Унгария. Майка му и нейният брат са собственици на един от най-престижните циркове в Унгария. Кристофър ще дойде заедно с цялото си семейство за тази бляскава годишнина. Зоре пристига заедно със своята баба, прочутата циркова акробатка Ани Кихайова от Съединените щати. От Испания пристигат братята-близнаци Москови, единствените в света близнаци-жунгльори. От Германия се завръща потомъкът на прекрасните циркови артисти Янчеви, Калоян Янчев, заедно с своята група, за да представи една феноменална въздушна атракция. Гигантски паяжини от двете страни на манежа и над него прилитат в абсолютна тъмнина огромните хора паяци. За мен е чест ставя участващите в спектакъла принцеси на цирка. Мадлен Романова, дъщеря на легендата Петър Романов, един от основателите, един от съзидателите на българското цирково изкуство. Мадлен ще се представи с една елегантна дресура на гълъби и кучета. Еми Велкова, дъщеря на първата българка, записана в книгата за рекорди Гинес и първата жена в света, изпълнила четворно салто до висок першов стол под купола на най-големия цирк в света. Еми Велкова
ще лети над манежа във въздуха на своите въздушни копринени шалове. Софи Такиева, притежателката на българският рекорд за въртене на обръчи. Даниела Валоскова, единствената българка и по-настоящем единствената жена в Европа, която виси на косата си. Не само принцеси ще красят нашия спектакъл, но и истински принцове. Принцът Ангел Божилов младши. Син на легендата Ангел Божилов, народен артист, през 1968 година обявен за най-добър жонглер в целия свят. Ангел Божилов младши ще покаже своето уникално изпълнение на свободно люлееща се тел. Ангел Божилов е носител на втора награда от Световния цирков фестивал в Рим, носител на наградата на публиката от Световния цирков фестивал в Ухан, Китай, носител на наградата ИКАР на Съюза на артистите в България. Мега спектаклите, грандиозните спектакли, 120 години българско цирково изкуство. Един дълбок поклон към всички ветерани, чийто път през времето продължава. Продължава и по него вървят със своето достоинство млади, талантливи, отдадени, влюбени, мечтаещи българи. Истинското, красивото лице на българското цирково изкуство пред света. За нас, с Силвестър Лолов, е чест да ги представим на България. Благодарение на генералните ни спонсори, Вода.ком и лично на госпожа Галя Топалова, хотел Маринела и лично госпожа Маринела Арабаджиева, която откупи едно извънредно представление и ще покани деца, лишени от родителска грижа, семейства в неравностойно положение, инвалиди. Един жест, който всички ние дълбоко оценяваме. За осветлението ще се погрижи фирма Динакорд, за звука фирма Сава Про. Каргото на всички артисти, които пристигат от чужбина, ще бъде осигурено от турски авиолинии. Превозвач на събитието, тъй като ще има много артисти, които ще пътуват от хотела до репетициите и обратно, ще се погрижи Best Cars. Кетерингът ще бъде в ръцете на Пица Виктория. Чистотата на цирка и пространството тук, на тази прекрасна, нова, официална циркова площадка, ще бъде в ръцете на фирма Бонанза Бачорски. Гримьорните и кътовете за почивка ще бъдат оформени от мебелите Готие, а официален пиар на нашето събитие, на когото безкрайно много благодарим, е господин Атанас Лазаров. Цялостната организация нямаше да бъде възможна без съдействието на една жена, която ние със Силвестър безкрайно обичаме и ценим, госпожа Мария Бонева, на която също благодарим. Билетите вече са в продажба на сайта boxoffice.bg и, разбира се, на касата на Българския национален цирк София, тук на новата официална циркова площадка в зона Б5. И вас, скъпи колеги, читателите ви, зрителите ви, слушателите ви, каним и очакваме с огромно вълнение, защото правим всичко това с любов. Единствената ни цел е да оставим следа в историята на едно изкуство, пред което се прекланяме. Даваме си ясна сметка, че стартът на 2017 година ще бъде впечатляващ, феноменален и че сме длъжни да продължим по пътя си с осъществяването на още по-смели и още по-смели идеи. Турнето на Българският национален цирк София през 2017 отново ще събере само и единствено български циркови артисти, защото ние сме преданни на тези, в които сме влюбени от деца. Безкрайно уважаваме и се гордеем с приятелството на техните наследници и възлагаме надежди на техните внуци, на идващите поколения български циркови артисти. Благодаря ви за вниманието. Имате думата, разбира се, за въпроси. Въпроси и към нашите колеги Маргарита Назарова-младша, Стоян Наскинов, Ангел и Виктория Божилови, Давид Ковачев, Strand Brothers и не на последно място, скъпият ми приятел Фери Янакиев-младши.